Today is Valentine's Day. Този град никога нямаше да е такъв, ако не бяхме ние. Ти не си се побъркал, бе? Защо стреляш? Скучно ми е. Животът просто няма смисъл, ако няма загадка за разрешаване. Наистина. Сутринта прочетох, че на две преки от нас има умрял човек. Ако искаш, мога да го разгледам. Така ли? Може да се окаже интересно. Да. Thank you.
имам по-добра идея. Да, човек. Ще използваме тази котка и ще кажем, че му отрява очите, докато е спал. След което е умрял от загуба на кръв. Така. И тя го е повила, за да закрие уликите. Гениал. Знам. И след това е заминала за Фичи. За къде казваш, че е заминала? За Фичи! За Фичи! Но за жалост няма как да стане. Котката не може да отиде на Фичи. Прав си. Малко му беше добре, стори. Така е. Добре, ще използваме твой вариант. Колкото е да е хубав, нали?